Бях запален по карикатурата, защото вкъщи винаги се купуваха много вестници. В тогавашните вестници всичките те имаха хумористични страници с много автори, хумористи, пишещи текстове, рисуващи карикатури. И това беше общо взето едно много забавно четиво и за малки, за големи, и за възрастни деца. И съответно и аз като всички съм имал интерес към тези неща и съм ги чел с огромно удоволствие. По този начин съм се запалил, както между другото и не съм единствения, много други са тръгнали по този път по същия начин. Как успя да влезеш в Стършел? След като започнах да рисувам карикатури, се осмелих да започна да ги предлагам по редакциите. Ходех по различни редакции, тогава имаше много такива. В Стършел съм занесвал карикатури по времето, за което говоря, и не стана, разбира се, от първия път. Втори, трети път съм носил карикатури и ми се усмихна така щастието да харесат моя карикатура и да я публикуват. След което съм си купил 10 или 15 броя за всякакви видове спомени. Как ти преминаха първите години в Стършел? В Стършел дълго време съм бил обикновен сътрудник, както всички останали. После влязох в казармата, изкарах казармата и в редакцията се отвориха места за стажанти. Аз бях поканен да се присъединя към редакционния екип под формата на стажант. И доста години по този начин прекарах в редакцията, запознах се с много хора там. И след няколко години в един момент стана възможно от стажант да премина на такава бройка редакторска, така се наричаха тогава бройки. Бях назначен като редактор и такъв съм и до днес, вече толкова години. Но от първата ми поява, първата ми крачка в коридорите на Стършел до като бъда назначен за редактор, минаха 10 години. Не е станало така от днес за утре. 10 години не са малък срок. Нещата, които се учат в карикатурата и въобще с изкуството, стават с натрупване. Те не стават от днес за утре. Успехът идва с много работа и наистина след години. Но под успех, може би тук трябва да се разбира увереност, професионална увереност, която се чувстваш вече по-уверен в изразяването на мислите си, в рисуването си, в самочувствието, което имаш, когато правиш тези неща. Това е успехът в изкуството. Увереността. Когато престанат вече да те сравняват с другите хора, тогава се превръщаш в личност. Когато престанат да сравняват, той тук в него има нещо от еди кой си, тук напомня на еди кой си, на еди кой си. Когато направиш свой собствен стил, разпознаваем в областта на това, което вършиш, това вече може да се нарече някакъв успех. Как прекара последните 30 години в Стършел? Ежедневната работа в Стършел никак не е лесна, както и въобще в вестник. Работата на журналиста не е от най-лесните и изисква така постоянно отдаване денонощно. Мозъкът ти постоянно работи и постоянно гледаш наляво и надясно какво се случва около теб. Може ли от него да стане фейлетон, карикатура, текст за вестник, статия. Просто се научаваш да мислиш в едни такива професионални рамки, които да ти позволят да правиш нещата, които са ти интересни и за които си учил. И които в крайна сметка да ти позволят да изявиш себе си. Любимият елемент на работа в Стършел? Когато редакционната работа е приключила и вече има време и възможност за свободна програма с колеги, приятели и за, да го наречем, забавление. Ти самия си присъствал тук на такива почивки, да ги наречем. Говориш за сряда. За сряда, разбира се, да. И тия сряди не са от вчера, те са от 60-70 години. Традиция.
Просто работата на карикатуриста е много интересна. Тя е много специфична. Това е една много рядка дарба. Аз се давам си сметка за това нещо, че за да се занимаваш с карикатура си искат много качества. Най-различни качества. Не само да рисуваш. Тук си трябва и мислене, и гражданска позиция, и усет към обществените проблеми, към всичко това, което те заобикаля. Трябва да имаш сетива за много неща и в крайна сметка, за да се опиташ да ги пресъздадеш под формата на някакъв текст или рисунка, се искат, разбира се, професионални умения, но най-вече да имаш отношение към този вид дейност. Не става на сила, просто трябва отвътре нещо да има, което да те кара да ги вършиш тези неща. И това нещо, колкото по-рано се прояви, толкова по-добре, защото имаш повече време през живота си да го усъвършенстваш. Как се разви като карикатурист? Кой ти помогна? Откъде черпи вдъхновение? Помагали са и много хора. Като млад човек бил съм симпатичен на много хора, които са се занимавали с тези неща и съм бил покрай тях. Показвали са ми тайни от майсторството, което те са имали. Давали са ми уроци и така. Необщо казвам, разбира се. Казали са ми, тук грешиш, тук си сполучил. Направи го следващия път така, направи го иначе, за да стане по-добре. Това са типични такива професионални съвети, които е голям късмет да имаш хора покрай теб, които да могат да ти ги кажат. Личният контакт, общуването в тази дейност е изключително важно. Не може да се седиш вкъщи така затворен и да се мъчиш да правиш нещо, което да разчиташ, че ще има и успех. Трябва да се събираш с хора, с други творци, с други майстори, да обменяте личен опит. И тогава се получават нещата. Аз съм имал този късмет да се срещна с хора, които са ми показвали много неща и просто да имам, не само да ми показват, ами аз както се казва, да крада занаят от тях. Те и без да ми кажат нещо, аз виждам какво мога да си взема от тях и си го взимам. Не съм пропускал такива случаи. Наистина живота ме е срещнал в редакцията с какви ли не хора, какви ли не образи, какви ли не приятели, които са обогатили моя живот от всякаква гледна точка и съм благодарен, че съм имал възможността да получа тези емоции. Страшно много интересни неща са се случили тук и съм минал покрай мене и аз съм участвал в тях. Просто съм благодарен за това.